Никич. Кажи какво за това? Имам една тайна, която искам да споделя с теб като един мой истински брат към аз. Давай. Имам зелени косми. Ай! Аз мисля, че вече сме чисти. А, не. Скамазите ни огъня са чисти. Ще се открити багажника, знаеш как се клади. Бяга от кашево. Тежка схватка с домашния звяр. Има малко тук. Имаме неканени гости. Имаме неканени гости нещо май. Штоинг! Штоинг! Дабълско мъжия. Бум! Да си знае. Да си знае да не идва повече тук. Човек не яка. Скачай! Здравейте, приятели, и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 с господин Скамаз и ние ще скамазим с нашите коалиции. Тежка скамазня ще стане днес, защото ако погледнете ето тук, штоинг, всъщност не тук, ето тук, ние имаме така доста пари. Е, та музичка. Музичка за пари. Упаричили сме се малко ние. Упаричихме се доста в интерес на истината ние. И днес смятаме да похарчим малка част, да, забележите, малка част от тези пари, като си направим една тежка яхта, която яхта ще бъде доставена точно и тук пред нас. Тази красива сцена. Просто виж, един прекрасен ден, за да си направиш яхта. И още по-прекрасен звук от тези две прекрасни колички просто. Вижте как фърга черно. Много приятно. Аз на тежка дизелня човек. Дизелига. Евро 20, разбираш. Тежка дизелня. А как можеш да си отворя всичките части да покажем какво имам? А, виж, да. Натисни M, отиваш на Vehicles. И след това на Vehicle Doors, цъкаш надясно и цъкаш АО после с център. Е така. Е така, да видим какво се кира в нашите животни. О, човек, това Мерцедес Гоуинг просто. О, курветнята също доста добре. Да. Същите бутала. Същите двигатели, да, осмаци. Всъщност тук не е малко вярно, тук трябва има редови 6 цилиндров. Това нещо твоето, но каре. Close enough. Да. Да, колите са прекрасни, просто и върят невероятен звук. Ще правим все повече и повече невероятни коли. Да. Много добре. Йоп. Време за яхните, а? Да, време е да си поръчаме яхни. Какво правим, за да си поръчаме яхни? Ще се открити багажника, знаеш как се клади. Стоинг. Дай му да фуин челада с назаден. Не знам колко неща ще хвръкнат. Държат се, бе. Напред? Стабилна конструкция. What? Е, това е то. Дай да започнем с яхтите. За целта, цъкаме с телефоните. Така. Че нещо прави блам, блам. Добре. Блам. Цъкаме с телефоните, отиваме на интернат. На интерната. След това цъкаме на Доктиз, точно така. И на Galaxy Super Yachts. Galaxy Super Yachts. О да, нека прочетем. Bold, ironic, visible from space. Check out our new range of super yachts today. О, да. О, то пише, че може ти сам си кастомизираш колко яко, човек. Точно. В момента ще си изберем собствените спецификации на... Не, виж, има някой избора. Ти си се справил на първата, The Orion, която всъщност е 6 милиона. Но виж, има още една. The Pisces. The Pisces. Как се каже? Как се чете това? Знал само, че не се чете да събре. Разкажи историята на събре, докато си изберем яхти. Кастомизирам си аз. Тук една стара мъсъл колица, викам. Някакво испанско име са изложили. Да самбре. Сабрето. А то също ли е сейбър, но... Да сейбър, сабрето. Сабрето. Въобще не се усетих, че това е... Да... Колицата. О, бой. Та, аз мисля, че си избрах яхта, всъщност. Двумя се между The Aquarius, която е най-скъпта, с цена от 8 милиона MSRP, и The Pisces. Аз със сабрето ще дам. Със сабрето, добре. Та, виж, яхтите идват някакво... Колко по-различни неща. Едната има повече чадърчета и раути. Това е първото ми наблюдение. А другата, не знам, изглежда някак си по... Луксозна. Виж, тази, която е последната, най-скъпата за 8 милиона. Да. Тя има... А, тя също има две... О, виж, чакай. Долу пише, има описание на самото
на самата яхта. 210 фута, което е, не знам колко метра. Доста. Бе, над 50 метра е това сякаш. Не, да. По-малко. 30-40, не знам. Но е доста. И има twin helipads, двойни хелипадове. Има джакузи, има... Нагазаки Динти. Нагазаки! Да, това се мисля, че е за обиколните лодки, които са към самата яхта. Expensive Sunday for entertaining. Добре, дай да видим какво предлага да писане, съобщо взето също нещо. Да. Да. Да, ами аз в такъв случай... Не знам, ти коя би си избрал? Да, с най-скъпото, това е. Аз мисля да инвестирам в The Peace Case, която е 7 милиона. Пристъпваме към следващата опция, която са различните парапети, фитинги и иллюминатори. Сякаш ми харесват повече в хром. Има и хром. Злато. Да, хром е, това златото хром, малко вече ми да... Доста циганейшън! Циганейшън, стабилен. Да, за осветлението си избирам... Синьо си якаш. Ама кой е двата типа? Президентшо или другото? Другото сякаш, другото ми идва сякаш една идея тук мъч, не зная. Някакви джедайски мечове се едно. Да, по-скоро да. Не. По-скоро не. Всъщност, знаеш какво? Избирам си зеленото от долните. Някак си по-уютно стои самата палуба. Штоинк! Нека преминем към следващата опция. Аз ще взема малко. Която е боята. Оу, бой! Тук вече става... Невероятно. Аре, аз взимам по-класи, моето ще е по-класи. Обикновеното светление си взимам аз. Nautical. Nautical изглежда добре, с синята линия. Има Mariner. На следващата опция при цветовете. Nautical е много яко, да. Mariner също е готино. Също е готино, червеното също не е лошо. О, има доста яки цветови комбинации. О, батлшипа ме кефи. Батлшип, о, шитоинг. Да, това наистина е яко. What? Класико. Чув само двоя, как Мерцедес ти бръмчи, човек. Да, чуваш ли го? Да. И моят се чува малко ти. Но по-тихо. О, аз избрах дизайн. Моят дизайн смятам да бъде The Classico. Класикото е много як, да. Класико. Местнаш. О, това черно и червено също не е никак лошо. Има много готини. И виж, и Voyager. И Voyager също е як. Но аз мисля, че вече я реших. Класико. Класико. Че си класик. Йоп. И... О, Vintage също е як, бе. Аз между другото, ще се върна тук някакви опции назад. И ще помисля дали искам... Да, искам го това нещо. Искам скамозното осветление. Може да го направя човек, може да направя яхта като някой стриптиз клуб, разбираш, с розови осветления и синя палуба. Yeah, boy! Че не мога да реши кое искам. От цветовите гами. Батлшип нята не. Континенш... Аре, взимам континент. Бе! Кое взимаш? Континенталното. Което е... О, найс, бежала. Готинка. Да, о, има и флаговица. Да, точно. Под какъв флаг да плаваме? Аз си мислех за италиански и за швейцарски флаг, тъй като не мисля, че в играта има български, което е много тъжно. Това ще е супер тъпо. Може да се плава в всякакви води под български флаг. Но, уви, Rockstar... Мога да ме... И аз чуя наистина между швейцарски флаг и италиански. Ти? Добре. Аз ще взема швейцарски по-скоро. Да, и аз така. Новата скамази ще плават по швейцарски флаг. И сега дойде време за името на самата яхта. Аз мисля, че моето е ясно. Какво е твоето? Сабрето! Сабрето, просто това си е. Сабрето с камазати. С двете. Сабрето с камазати. Решено. Така. Сабрето с камазати. Йо, с кама се моят. Ама тогава трябва да сложим италиански. Това е швейцарски.
Да. Айде. Най-наутрана. Името и флага, под който плаваш, няма значение, те, че айде, аз съм готов. Елскамаз. И яхтата ми струва 8 милиона 170 хиляди долара. О, бой! Събрете с камазата, смисля, че звучи добре. Да. Към next. Да, си прегледаме опциите. О, не! Защо лайтингът ме е като на стрип клуб? Не, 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 не искам такова нещо. Отказа ли си? О, да. Сега. Моята яхтица струва 8 милиона 765 хиляди. Да. Горе-долу са близко една до друга. Но са различни яхти, което е интересно. Добре, аз си поръчам моята. Айде. 8 милиона... Штоинг! Штоинг, обедняхме резко. Вижте, спокойно, все още имаме още към 40 милиона, поне аз толкова. Имам. Съм. Скамазия, бако. Добре. О, това от среща, нашите яхти ли са? Да. Давай, давай да ходим, бако. Давай, давай, давай. Баркираме мерджаните. Чай, затворя вратите аз. Штоинг! Штоинг, штоинг, штоинг. О, идвам, човек. О, виждам си яхта в далечината. Това е твоя Voyager. Добре, дай да отидем първо при твоя. Айде, първо при моя. Ти то човек го сгазва тежко. Не, не съм го сгазил между другото. А? Да, не съм. То нещо дървлице. Я да приспиваме. Отиваме, дока да гепиме едно джетче, викам аз тия. Бяга от тежка живота. Схватка. Тежка схватка с домашния звяр, имах малко тук. Но, сега дойде време да отидем до твоята яхта, Ники, че първо ще разгледаме твоята и после моята. Не, да, какви скамази сме направили ние? Дали ще струха тия 9 милиона, да видим. Да, от твоята между другото изглежда изключително голяма отдалеч. Да. Да, това че се да. Общо за това. А тук си имаш някакви джетчета твои си персонални. Да, лодчици, да, да. О, човек. Скамазийки. Твоята яхта изглежда много добре. О, виж името, виж името, просто колко красиво е заспал. Събрата с камазад. Събрата с камазад. Много добро. Много добро, човек. О, струваш всеки един милион, човек. Всеки едно милионче. О, палбата ти е изключително красива. Това дърво. О, виж топ. Моето е мисля, че е с махагонова палба. Откъс стария кастофон. Хефме между другото и самите чедърчета, тук самите покривала, самите брезенти в какъв цвят. О, я виж какво става. Штоинг! Джакузи! О, штоинг, човек! Много добре. Никич, имам една тайна, която искам да споделя с теб като един мой истински брат към аз. Давай. Имам зелени косми. Ай, знаеш ли? Не, виж наистина. Космите ми са зелени, човек. Аз сега покрит сме тяви. Уууу. Тук мога вътре. Яме пукани. Уууу, штоинг. Канен си, я да видим. Че че мен още не ми е. Оп, влизаме. Влизаме. О, вратица. Ооо, е влиза. Ох, баба. Човекс. Отвътре. Ето това яхта, ватка. Отвътре е разкошотийско, разбираш ли. Аз тук ще живея вече. Да, между другото, holy штоинкс. Виж тук всички табла, работи, шкафове са от махагон. О, човек. Скамаза е на ниво. Стълбите, майка. Гле хвоста. О, тук има бонговица, естествено. Кафенце, ако искаш. Мога поканим готи. О, тук е заготвя. О, е виж тук си имаме персонален барман. Да, бартендър, човек. Айде. Барманка. Да, черпиме. По едно. Какви услуги предлагаш? Оп. Ама един шот с така малко Штоинг. Особено име. Я язда ударено. Да, едно. Шути на Риньо. И тук си гледаш глечицата. Айде бе. Аха, ето. Ще ли? Ако айде. Ще уволним. ако не иска. Сипвам маунтовица. Иска за питието. О, човек, виж тук какво става с тези всичките бирички. И шампанско. Тежко, тежко. Сабър с камазата и готина. Сабър с камазата е изключително красива яхта. Но аз мисля, че има още доста стаи от това нещо, тъй като това е една огромна 40 метрова яхта. Да, трябва да има отдолу. Тук имаш чайници, всичко бако. Кефа ли те скритото осветление на таванеца? Много ме радваме. Да, да, да. Скритото осветление е прекрасно.
И е, самият сега, цвят, но... това с бежелото е изключително класи. Шипката, виж шипката. Малко, виж ми шипката. Да, е, ви, какви други стаи има? Е, тук надолу в ляво има каюти, мисля. О, тук, о, тук е сцепено. О, да, има каюти, наистина. Хеликоптериона. Красота. О, това е някакъв скамазняки сред, там може да го преплескаме. What? Де, какво става, човек? Какво е това нещо на земята, ме, Никич? Аз мисля, че вече сме чисти. А, не, скамазите никога не са чисти. О, човек, виж какво става, тук има проксимити майновици и тежки работи. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Охо, охо, тук да си имаш. Луда работа. А тук какво има? О, има баня. Виж, човек, всичко вътре от гранит. Тежковица. Да, масивно-масивно конструкция. Много добре. Доста добра каюта, какво ще кажеш? Да, доста добра корабостроителна сме си наели ние. Така, я да видим другото. Тук дивани, мивани, тук гостите. Тук една стая си е това. А тук има офис, даже си бачкам. Офис, holy shtoinks. Да, наистина е офис, майко мио. Бати, красивата яхта, наистина. Много добра, човек. Много е а добра. Тук има още стая. О, тук даже то офис е с спалня. О, да. Има и картечница. Добра, когато добра. Ти трябва, айде. Шлоник, да, тук отново има баня. Подобна. Да, супер. Да, видим. Отвънка тук диванчета за клиентите да се плокнат. Да, се плокнат да чакат. И да се плокнат. С по едно вино в ръка. Така, човек. Забрал съм разни неща на земята. Да. Тежко си разпръсна оръжие. О, красота просто. О, може да си променя дрехите. Чай да се направим тук на скамаз. А някой ми бъзва. Ето, штоинг! А, така. Каска, човек. Тя е откъде да си мъдна тая каска. Още една баня, а тая е пак от този същия тип. Може да си теглиш един душ. Много добре. Ти сложи една касчица да си имаш. Давай, давай, какво става така? Обаче, то не мога да си махна. Чакай малко. Тук е стана с камазия, не мога да си махна. С кешена? Да. Готово. Така, айде. Тук има ли как да излезем? Вече сме си добрите стари с камази. Как да излезем? Та е добре. Та човек е изключително огромна. Holy shtoinks. Да. Това е изключително масивна яхта. Продавам ти да видим кабината. Да. Хайде да не ви кабината. Shtoink ня. Излизаме елегантно, виж тук си имам пароли, това е това. Да. Изключително красива палуба между другото. Да, особено това бежело направо. Бежелото много пръска, да. Спецификацията ти е невероятна. Между другото, че е малко. Имаме неканени е гости. Имаме неканени гости нещо май. Това да е, се качим горе. Къде е този скъмазняк избе? Я го видим. Аз мисля да го очистя. Прикри се мръсника зад гигантската ми яхта. Давай! Штоинг! Штоинг! Дабл скамазия. Бум! Да се знае. Да се знае да не идва повече тук. Това тук е частна собственост. Да. Толкова много платихме, че трябва да имаме и частно въздушно пространство около яхтата. Значи да, изключително красива яхта. Много ме радва. Много добра кастомизация. Много добре, кефа се как стана. Да, тук горе виж, даже има някаква палуба с мини барчета. О, штоинкс. А тук от другата страна има... О, тук диванчета да се размажеш, гледай какво ста. Направо. Я, къде си ти? Отпред точно на носа. Отпред на носа? Качих си тука, да. Къде се стига до носа? Аха, разбрах. Опа. Чакай, идвам. Ева да виж до носа какво се случва. И после ти покажа от другата страна още нещо и после ти имаме вече при твоите. Да, да разгледаме и моите. Далечната. Мисля, че е много добра инвестиция. Струваха с ти 8 милиона. О, да, определено. Определено. Яхтите са OP, човек, от всякъде. О, добър, човек! Това тук е рай просто. Идваш и се плёкваш и въобще не ти дреме. Това е нещото. Това място тук е... място, което почти продаде тази яхта, по-скъпата. Да, Aquarius, мисля, че беше твоята. Mm-hmm. На моя милост. Това място тук е толкова красиво. Направо. 6 точки. Да. Отвадка какво е? Да. Предполагам директен минибар, ей тук се отваря и айде, който иска напитка. Да, телевизор може да. Има и хелипадни. Тежковица, бако. Суперница. Я да видим са, къде бар да викаш ти другия? Бар ли?
Да, да, ти викаш, има мини бар на втори етаж, това беше долу. А, да, да, и тук е отзад. Аха. И тук втори етаж. Да, виж и тези двете неща тук отстрани, тук пак има диванчета, тежковица. Ехе, ехе, тук си канеш хора, това онова. Да, тук парти, какво има? В тая врата отдава ли ти да влезеш тук? О, да, я да видим. Я да видим дали е също нещо. Штоинг, влизаме си. Ти можа ли да влезеш? Не. А, тук си имам капитан. Покани ме. Я? Как да те поканя? Я видим. Оп, аз само излизам, май не мога да те поканя тук. Може, може и да не можеш, той имаш капитан. Да. Той ми вика, е, ти е сервис. Между другото, тук трябва да си дадеш малко честа, че гледам тук прозорец е нещо по-изцапан. На морска сол по него. От тук може да си местиш яхтата, ако искаш. О, супер. Ма тук мисля, че е перфектно. Да, да, да. Перфектна локация. Си едно отглеждаш от апартамента, който се намира ето там. Штоинг! Да. Добре? Штоинг! На хелипад. Така може да играем сумо човек на този хелипад. А, да. Оу, оу, някой ни пуца от някъде. What? Откъде ни пуца някой? Някой му оцели. Да, пак му оцели от някъде. What? От брега я, от брега я чакай сега да превключна снайперионе и да хапна аз една бисквитка. Видя го. Сцепих му главата, айде да си о, знае. О, тежки говняри може би. Тежки говня с златния снайпер. Викич, дай направо да се местим към моята яхта, ако искаш. Айде, тя къде е? Точно от другата страна. Добре. Штоинг. Така. Добре, дай да вземем тази бърза лодчица ето тук. Аз карам. Добре, да тестваме новите придобивки към нашата яхта. О, да, яхта. Виж. Лодката е лампадати, което са той са на Ламборгини. А, така. Тук си имаш и яхта Ламборгини. И на Сабрето. Да. Оп, че се хвърлих от яхта, а не. Не, на яхтата си. Разхвърляш се спокойно. Много красиво изглежда. Залеза, ооо, залеза човек с тая яхта е просто невероятен. Да, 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 да. Прекрасно. Перфекто, перфекто. Сабрето, перфекто. Аз не съм убеден между другото, но мисля, че може да си поръчаме по няколко яхти. Което е много... О, Елс Камас. Елс Камас. Елс Камас. Пак някакъв ни стреля от брега. Дай го напуцаме, бе. Къде си ти, бе, с Камас долен? Че аз само да се кача на... What? Твоята елска маска. Падна! Що инкс? Уби го? Не спя да го пръсна. Не знае къде. Чай, че не мога да се кача на собствената яхта, каква е тази скамазия. Аха. Намери ли го къде? Не. На Кия, на Кия някъде, да. Аха, видя го къде. Къде? Точно на Кия. Айде, що ни на го? Тежко губица. Тежко пръсна. Елска мас. Опа, чай, че я продупчихме. Нищо. Елскам аз. Добре, трябва да разгледаме и моята яхта и виждаш ли пода? О, пода е много добър. Махагон човек. Красавно червено дърво. Прекрасна работа. Така джакузито е също, само че няма чак толкова много навеси. Супер. Виж. Да видим отвътре. Игащите не са различни, така банските. Я влез тук. Штоинка, да. Премалко бяха с жълти, защото може да се го позволим. Значи виж, тук има някакво навесче. Тук някак си не знам. Нещата изглеждат малко по-различно. О, бялата кожа на диванчетата. О, ти имаш хеликоптер, аз моята... What? What? Наистина имам хеликоптер, what? Ти купува ли си го? Не съм. Е, това е скамазия, аз съм хеликоптер. Бонус, че? Е, това е скамазията. Добре, дай да видим тук на носа какво има. О, виж, моя на някакво нива. Да. Моя да се катерим и тук горе. Ооо. Не съжалявам за избора си. Много добре, да. Страхотно е. Имам и два хеликоптера, естествено. Тук имам още едно навесче. Интересно. Тук му си даваш един воен хеликоптер и един бърз. Да, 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 точно. Ой, тук му си виж. Виж, излонги има тук. Цялото нещо от кожа. Е, така да има пак. Да, да, да. Да си има. Перфектна яхта. Много добре. И твоята е много добра. Супер. Мисля, че е много хубав избор да правихме. Добре, дай да ги разгледаме отвътре, да видим дали има някакви разлики в самия интериор. Но мисля, че и аз трябваш да си избера същия цвят като твоя. Но пък дървото е много яко в тая комбинация. Да. Много ме кефи червеното дърво. Да.
Опс. Штоинк. Штоинк. Е, между другото не проверих най-долната палуба, дали има нещо там. Да, да видим. Да, за да е на улица. Да, да, няма какво да... Няма откъде да се мине. Ама виж колко място има че... така. Я, да. Ти всъщност, имаш ли някакви лодки? А, имаш джетове. Да. Имаш да, два джета, една лодка и един хеликоптер, реално. Да, още същата комбинация. Същото лампадати. А, не, моето да. Е малко по-различно. Моята... Почти същото е, да. Яхта е малко по-различна. Добре, дай да влезем направо така в самата яхта. Оп, чакай. Ой. После ще си видя капитана. Да му кажа, ей, кепаса, вер. Трябва да ме поканиш, май. Да, да, дай сега ще те поканя. Штоинк. Штоинквация, мале, току-що се показа един шот на яхтата ми. О, йо. Това нещо изглежда прекрасно. Уу. Да, отвътре мисля, че са същите. А, не. Тая част май тук е по-различна. Да, тази част е по-различна. Вижте, при мен не бяха така стълбите тук. Да, да, да. Нещо имаше по-различно. Нещо е по-различно, да, определено. Хм? Я чакай да видим първо горната част и продълваме. Стълбичките, да, да, да. Главната. Аз мисля, че... Апартаментската. Горе долу стандартни са бите яхти. А, да, виж, да. Твоята с кафява кожа ли беше тук? Нещо такова, да. Нещо такова, да, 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 да. Това не е същия, килимчето е същото. О, бара е същия. Това е прекрасно просто. Много хубав барец. Много луксозно. Наистина красиво. Добре, дай да ми долните чати, спауните, скамазите там, дали ще имам същите оръжия. Тъй като моята е с милион по-ефтина. Дой има същите оръжия, да. Същите оръжия, да. Май си същите стаи, да. Интериорът е стандартен. Значи само mm-hmm. екстериор е различен. Твоята има малко повече чедъри на малко по-различни места. Да, и два джета повече и това е. Йоп. Да, всичко е стандартно тук. О, вижте каква кула има. Я. Yeah. Ето на тая... О, да. Тежка скамазия. Някакъв течък артефакт. Но, добре, яко. Аз си продавам направо да излезем навън сега. И да огледаме нашите яхти през нощта, тъй като ще имаме красиво осветление. Но преди това... Редно, да? Аз мисля да видя какво прави моя капитан. Добре, добре. О, да го видя какъв е, що е. Трябва да видим осветлението. Да, да. Е сега да отидем да видим осветлението. Само да видя какво прави моя капитан. Мога направо с хеликоптера, човек. И аз... Да видя дали... Моите пилотски уроци са реално... били полезни. Имаш ли представа дали ако приема си остава някоя лодка отстрани от яхтата, тя после ще се върне автоматично там? Би трябвало, да. Уу, човек, тук е много яко! Е, сега ще разгледам яхтите отстрани. Ма някакъв борт. Оооо! Найс, найс, найс. Тук мога да си управлявам яхтата супер яко. Но аз готвам да видя и светлината. Къде мога да я преместя? Можеш да дойдеш до мен някъде. Да, да, да. Е, сега излизам. Казах тук здравей на моя капитан. Да, да, да. И идвам. Викам да дойдеш с твоите яхта до моите там, да сме близо до брега. Добре. А, всъщност, как се навигира до там? Ми, нямам представа, само видях, че му си я преместиш от капитана му цъкваш. Добре. Дай да изберем най-съща локация, то мисля, че пак ще има някаква дистанция между двете яхти. Но ярам сега. Аз те виждам от моите яхти. Да, ако искаш да ги оставим тук. О, виж, то на карта всъщност ти показва къде може да я преместим. Така ли? О, човек! Може да се обикаля супер бързо така с тези яхти. Виж, може да се обиколиш мапа и така 25 000 струва да я преместиш. Но да спина локация. Да. Това е nice, nice. Штоинк. Аз мисля, че е редно да си попълна липсата на хеликоптер обаче. О, да. Да, да, да. И аз мисля да си поръчам втори хеликоптер. И мисля точно това да направим сега. А, аз имам хеликоптера. Каква тази камази, знаеш? Ми се появи хеликоптер. Добре, да аз качим направо в хеликоптерите и да разгледаме нашите яхти, тъй като това зелено на моята яхта мисля, че изглежда много интересно. Много е готино, да. Аре, излитаме и изчакваме във въздуха, нали така? Да, да, да. Добре, аз излитам вече с моя. О, та яхта от въздуха изглежда прекрасно. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Много яко изглежда, човек. Тия зелените осветления. Да, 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 да.
Някаква парти яхта. Моята е по-консервативна. О, виж, имаме още един хеликоптер тук във въздуха. Оп, виж, някакъв ти кацна на яхтата. Не, не е кацна. Ой, така стана тежка скамазия, потопих си хеликоптера. Искаш да дойда те взема. Можеш ли да? Ще се опитам. На много риско. Надявам се да не съм го загубил. О, не, някой ме стреля. What? Върна. Пак ли то скама? Той има един човек на яхтата. Скачай! Оцеля ли? Не, не успях за малко. Експлозията беше. Тото убил тяхтата ти според мен. Да. Ето го. Ей, скамазио долна. Къде е? Надолу ли някъде? Айде, преплесна го. Нещастник, на брега. Тук пихме на хеликоптерите. Добре, че може да им хвърляме наоколо от самия бряг. Да. Това е твоето там. О, да. Но не, двете яхти са изключително красиви. Много съм доволен. Да, супер добри яхти, човек, направо. Супер добри. Мега добрата инвестиция. Да. И мисля, че може да си купим по още една, така че it's never too late. Да, винаги му преценим да си купим по още една. Направо всичките яхти. Айде, щоинг, да има. Да. Ой, спаднаха се някакви работи тук. Къде? При теб, при твоите яхти се спаднаха всичко по две. What? Да, виждам. Я може да дойдеш да ме вземеш от брега. Да, ама не мога ти взема лодката поради някаква причина. Идвам да те взема. Ай, още ли си путата стоя? Да, уби го. Ала да ме вземеш и да... Виждам мерцедесчето там как се е паркирало на брега. Да, само леко да се разбиш в скалите. Да, чакам те. Айде, идвам. Много добри яхти стане. Много добри яхти, човек, направо. Штоинг? Че се гмурна и без да искам. Айде, качи се. What? Що не мога да скача? What? Оня скамаза да не дойде нещо да ми пуца. Изнасям се. Давай. Къде да те закарам? На твоята? Давай към твоята, да огледаме твоята. Добре, твоята се изглежда много добре отвънка. Да. И моята не изглежда, да? И твоята, човек, с това бежало просто... Много класисто. Да, много интересно. Много красива яхта. Но ме кефи, че тук, виж, като му пише името отстрани, ме всеки път сещам за сабрето. О, виж, твоята светия в бяло всъщност. А, да. О, има някакви лунички. О, това е много яко. Това е много, много яко. Ето го, сабре с камазети. Сабре с камазети. И ел с камаз. Двете най-хубави яхти в целия океан. О, да. Страхотни са. А пак си имам хеликоптер, май. Да. Ще съм толкова бързо се спомня, няма проблем. Направихме един кръг, ара сега да направим един кръг при твоите да я видим. Панорамно. Йоп. Да го гледаме, хубаво. Ма тази лодка, между другото, доста пори водицата, бая пула. Да, определено е бърза. И между другото, ако цъкнем в DockTees, има още други яхти, които предполагам може да си поръчаме. Аха. Има Лампадати към и Торо. Много яка и твоите. Скамазни работи. Може да си поръчаме подводница и рибарско корабче. Уа, това е супер яко. Ето панорамна гледка на твоите. Да. Моята е някак си по-футуристична и... С това зелено и жълтото много ме кефи. Как се преливат двата цвята. Да, супер. Добре, аз си предам да отиваме към брега. И да си подкараме нашите колеци към следващия скамаз. Време. Отново сме на брега и... В момента сме с нашите две прекрасни кули. И аз мисля, че трябва да ги дръпнем тези прекрасни автомобили. О, да, редно е. Между другото, само да те прекъсна, да видиш, нашите яхти се виждат тук. Да. Много приятно. Нашите яхти наистина се виждат. Да ги дръпнем тия животни. Да ги дръпнем наистина да си намерим една права. Между другото, виж какво открих тук що. Това нещо тук, знаеш какво е? Това е акула. Акула от пясък. А, верно. Пясъчни фигури. Колко яко е това. Добре, да си намерим някоя права. Айде. Последваме, аз намерих нещо. Добре, давай, се тъпсам. Давай ти тук напряко. През градинките, през работите. Само леко да надариш картера, че... Стане скамазия. Добре. Давай сега да се отдръпнем тук. Штоинк. Звука обаче звука. Твоя звучи като редови шестак, моя като голям американски осмак. Добре, дай да се насочим ето тук.
Направо, малко има полиция, обаче ще ги подкупим. И да направо, направим състезание точно до пресечката, където е магазина за оръжия. Добре. Дай на линията е тука. Когато си готов? Че малко ще направя една скамазия. Давай, 3, 2, 1. Когато ти схвърчи едно... Чакай. Ще да изстрелям нещо. И когато то падне на земята, тръгваме и двамата. Добре. Найс, взимаш ми от ланча. Оп, дърпам. Дърпаш. Дърпам стабилно. Короветовицата си казва домата. Е, тук се смазах в тия лампи. Да, короветовицата дърпа обаче. Да. Искаш да повторим? А, не, то е ясно. Какво е този скамаз, бе? Някакъв скамаз тук ма стреля. Ей, скамаз някис. Очисти го. Убили го, браво. То същия, то още се бори. Да. Тапакис. Да. Мисля, че перфектно стана състезанието. Я видим, Саш, мога ли ме хванеш? Що? О, завой. Моето нещо между другото супер много дрифти. Да. Добре, дай се скамазим и тук отстрани. В автомивката. Направо да се залостим в магазина. Давай, бързо. Влизай. Залостим се. Дай, взимаме тук един заложник и да сложим край на днешния епизод и предавам аз, купихме си яхти. О, да. Но искаме да се нарадваме, не искаме да свършим в затвора. Mm-hmm. Може да харесате този клип, също така не забравяйте да проверите канала на Никче. Малко ме е трудно да правя утро, когато ме стрелят. Но... Харесате този клип, абонирайте се за канала на Никче и с вас ще се видим следващия път. Чао! А така, напред също с канала на Файс и ще се видим следващия път. Чао!